Защо винаги мисля за другите и поставям тях на първо място, а себе си на последно? И като резултат се чувствам неудовлетворена, използвана и зле. И защо колкото и да правя за тях, да се опитвам да им угодя, толкова по-лошо става, защото се чувствам като изсмукан и не чувствам никаква възвръщаемост от това, което влагам от себе си, като енергия, като внимание, като усилия. Ще ви разкажа една кратка история, която ми се случи преди няколко дни. Става въпрос за мое близко детенце, което баба му го принудила на сила да си даде на по-малкия си брат някакви дъвки или бомбонки, нещо такова. И знаете как по-малките братчета и сестричета винаги имат интерес към нещата на по-големите и също така са склонни, когато има някой възрастен, който раздава справедливост, те са склонни да се направят на жертва, да се разплачат и да се държат малко по-драматично, за да постигнат целта си. И точно това се е случило с моето близко детенце. Баба му казала: хайде, дай от дъвките на брат си. Той казал: после ще му дам. Съответно малкият казал: не искам сега, и започнал да плаче. И бабата казала на големия: ето, виждаш ли, сега ти разплака детето, какъв брат си ти, какъв батко си ти, трябва сега да му дадеш от дъвките, което съответно вдигнало съпротивите на голямото дете, казало: няма да му дам. През това време пък малкия, още повече ескалира и бабата се опитала да мотивира детето, като му каже, че не е хубаво така, че е скръндзав. След това отишла и по-напред, като нарекла детето, че е егоист, че никой няма да бъде приятел с него, да си играе с него и накрая ще остане сам. И след като и това не подействало, накрая жената просто дръпнала от ръцете на детето пакетчето и го дала на малкия. И можете да си представите какво е преживяването на голямото дете. Аз лично мога, защото и аз съм по-голямата сестра от две и се е случвало, когато съм била малка и мен така да се опитват да ме мотивират да споделя нещо с сестра си, и щом не искам, значи съм егоистка. И така доста добре знам за какво става въпрос. Та с две думи, голямото дете беше много афектирано от това, което се е случило, и сподели, че е много обидено на баба си, че дори не иска повече да ходи на гости при нея, че няма желание да я вижда и така нататък. И няколко пъти така разказа части от историята, каза, че е забравил точно какво се е случило. Аз го заприказвах, накарах го да ми разкаже от до, той взе, че започна да се присеща за разни неща и по всичко личеше, че е много, много, много обиден. И понеже вече беше минало известно време от случката, го питах колко време още смята да е обиден и той каза: ми не знам, докато примерно баба си отпътува за нейния град. И тогава аз му обясних някои неща за това, че баба му не е искала да го обиди, не е искала да го нарани, че просто се е опитала да го научи да споделя с брат си неща, но е използвала такива думи, които са били обидни и така нататък. Обясних му за споделянето и детето разбра, обаче все още си държеше тая емоция, че е обиден, че е ядосан, че направо искал да удари някой. И тогава му предложих една доста лесна елементарна техника, подходяща за възрастта, с която малко да поосвободи напрежението. И какво се случи, след като детето я направи, то даже му беше смешно, накрая му рукна кръв от носа. И аз му обясних, че толкова много напрежение е насъбрало в себе си, че накрая тялото му реагира точно като тенджерата под налягане. Пуска парата, защото повече не може да задържи. И доста кръв изтече, сложи го детето да легне, малко му поговорих, то се отпусна и накрая ми каза, че се е отпуснал в приятен унес и се чувства много по-добре. Като разбира се, аз му поговорих доста подходящи за случая неща, за да може наистина да се отпусне тялото, да се уравновесят емоциите,
Поговорихме за споделянето, за братята и сестрите, за думите, които използваме, как те въздействат на нас, как въздействат на другите и така нататък. Накрая детето беше спокойно и съвсем спонтанно вече, като тръгне да става, каза, че може би е готов да отиде на гости на баба си пак, което е супер. И всъщност се замислих за пореден път колко е важно с какви думи си говорим сами на себе си, с какви думи мотивираме децата си и изобщо не просто думите, енергията, с която им говорим и как всъщност ние ги учим, по какъв начин им предаваме посланията, какви състояния им предаваме и как дори това да са съвсем дребни ежедневни ситуации, всъщност те са ключови и формират за цял живот различни вярвания и възприятия за самия себе си, за хората, за отношенията и те, за съжаление, не винаги са позитивни. Това съм го виждала много пъти и го знам както и от личен опит, така и от опита на хората, с които работя. Така че се надявам хората да се замислят, особено родителите, бабите и дядовците, да се замислят една идея повече, по какъв начин общуват с децата, по какъв начин ги обучават, как им предават посланията, как ги мотивират, как им предават знанията за живота, защото това е наистина важно. Надявам се да ви беше интересно и полезно това видео. Чао и до скоро!